Така, хора, отново ще снимам клипче в YouTube. Да. Но в момента сме на E84. А отвътре няма бутон тук, ами къде да е тук? Ти не искаш да се представяш, нали? Не искаш да се представяш, нали? То, така, това се въртите. Сядаме. Е, направо съобщото копчеш. Не. На втората няма камера, но тук има. Аха! Това беше видеото.